И здравейте! Аз съм Дадор 101. Аз съм Дадор 101 и сменя Патагонес. Патагонес. Уиху! Чакай да се... Кой ми ще... Абе... Тук е един много гаден. Чакай, че мога... Добре. Така... Добре, айде да пишем хоме и да им покажем хомето. Тоест аз съм го показал вече, ама... Да. Нагоре да направим малко спорт, плуване, например, през нощта. Знаеш кое е хубаво? Плуване. При вас? Не, тук. Да. Аз не бях тук, аз бях извън. Така, аз съм първи. Чакай, ма... На тебе... Паузирам за малко клипа. Почвам. Ето отново, върнах се. При мен тук рефера Патагонес, деца крил долу. И казвай. Също сега бях излязъл. Нищо. А, за кого си излязъл, бе? Не знам, заради телефона. Аз ще спохвърля малко ябълки, ще играя на карти с ябълки. Ограбих, чакай. С Кирка ще играя. Така... Какво залагаш? Аз залагам ябълки. Ти какво залагаш? Залагаш 13 кол. Хубава оферта. Аз залагам стрели. Аз залагам диаманти на Ма... О, тук ми звънят глупости. И така, казвай. 5, 4, 3, 2, 1, старт. Ти при мен ли си, бе? Къде си ти, бе? Ма къде? Къде? Къде, бе? Къде, бе? А! Добре, аре 3. Аре бягай, бе, какво гледаш? Бягай, бе, рефер малък. Казвай. Опа, пак някой ми пише. И... Уи! Рефер! Ако е лоша оценката, ще ви подкупя. Подкупвам ви, ето ви е вътре в басейна. Ще паузирам клипа за малко пак да видя кой ми пише. Ще ме извините много. Здравейте отново, здравейте. Опа. Аре бе, аз съм скрит, нали ми каза, че ставаш асасен? Бъм. Торч. Правиш, бе. Уи! И аз мога тъй. Аз пък няма. Така е. Така е. Бутон. О, XP туши. Ей, Моцарт, внимавай малко. Аре, справиш. ММГ ще убия този смазан скил. Ами той умря преди аз да го стрелна. Човек, нали... Открих готина къща, изведнъж
Аз скрих една огромна къща. По-огромна от нашата. Коя бе? По-огромна. Не по... Дребна. Не е много по-огромна от нашата къща. Тъпа аса до мене. Чакай малко да отида хубаво до нея. Че още ходя. Ако е във въздуха, не се брои. Не е от въздуха, не е от въздуха. Сега къде си? Да влезам в градината на един човек. Сега, ако не потекна... Чего се изпали? Омага! Тук в тази къща има крипъри. Я се телепортали. Чакай малко. Така, давай. Тъпа аса до мене, вече съм до нея. Се телепортни до мене. А човек трябва да ти покажа къща, ще я сгубя, после няма да мога да я покажа. Моята къща е 50 тази тасата. Човека се е забрал, има... Виждам кол в градината му. Омага, Такова, морков пък има кол. омага. Човек, давай телепортни се до мене да ти покажа къщата, колко е огромна. Добре. Колко секунди имаш? 3, Добре. 5. Аре, бе, ти нашата. Така ли? Да, нашата. Аз мислех, че... И мисля да завършваме клипа.